и Странджа са били две сестри, красиви жени, само че никой не е искал Странджа за жена. И тя, обидена, идва в този край, напуска бащиния дом и идва тук. Мъжкарама. Носи мъжки дрехи, стреля с лък, ходи на лов, язди кон. Мъжко момиче. Мъжко момиче. Вече се намират кандидати за нейната ръка, само че тя е свикнала със свободата и отказва. Но един ден пристига голяма група черни хора, които искат за жена на техния цар. Тя не желае, но те са много. И тогава тя се моли за чудо. И чудото става. Започва буря, земята се тресе, морето се вълнува и когато всичко се успокоява, се оказва, че черните хора ги няма, морето вече е черно море, а тук има планина, която в чест на нейната първа жителка се нарича Странджа планина. Това е.